Здравейте и добре дошли в рубриката Аз работя като интернет експлорър. Тази пратка от Bell Hypoallergenic я получих преди месец, даже да не и повече. Така че по-добре късно отколкото никога. Bell Hypoallergenic са ми изпратили новата им матираща серия с много мило послание. Здравей, Велина! Продуктите от колекцията Pink Vibes нямат търпение да те впечатлят. Готова ли си за дълготраен мат ефект? Колекцията е тук в тази розова кутийка. Имаме 6 течни матови червила, плюс 3 матови ружа. Мисля да започна от червилата. Тези продукти са богати на натурални съставки и цветовете са доста наситени и дълготрайни. По старата едиция ще започна поред на номерата, като първи е номер 1 Florence. Много хубав кафяво-бежав цвят. Не съм добра с нюансите. Този цвят е хубав. Обаче не съм сигурна, че ми отива. Ухаят доста приятно. Това, което виждам на опаковката е, че те са с 8 часова издръжливост, което е супер. Ето вече започнаха да изсъхват. И веднага се вижда матовият ефект. Честно казано, не ги усещам сухи върху устните си, което е добре. Продължавам с втория, който се води 02 Варшава. Сега не знам как се произнасяше на английски. Малко по-розовеникаво. Ето го втория нюанс. Този мисля, че повече ми отива. Явно всичките червила са кръстени на известни столици. Следващия, който имам по 05, Берлин. Не. Определено не е моят цвят. Ще го изчакам малко да засъхне. Цветът е интересен. Определено ще се хареса на жените, които искат да експериментират. Но аз за добро или за лошо не съм от тях. Следва номер 7, Сидни. Доста хубаво розово. Това е добре. Това ми харесва. Цветът е много плътен. Не остават празни места. Ценно с фулмастер отцветяват. 8, Токио. Доста по-розово. Ето това вече е едно към едно с ризата ми. Червилата хем засъхват бързо, хем не чак толкова бързо, че да не ви позволят да нанесете равномерно и прецизно червилото. Този цвят е хубав също. Мисля, че ще е много ярък, но сякаш ми отива. Това, което също ми харесва в червилата и ми хрумна докато почиствах от устните си, е това, че те са дълготрайни, но не са толкова дълготрайни, че да не можеш да ги махнеш от устните си. Буквално с няколко минавания ги почиствам, което е хубаво, защото устните са много чувствителна зона и всяко търкане не им се отразява добре. Минаваме на цвят 9. Париж. Разбира се, огнено червено. Много красив цвят. Много есенен. Не е яркото лятно червено, а по-класическо. Върнах се в по-неутрални води. Хайде да видим и ружовете. Те също са матови. Започвам с 01 Далия. Вижте как изглеждат. Кутийката е много сладка, мъничка, удобна. Може да си я носите преспокойно в чантата. И вижте отвътре каква красота е. Това е първият цвят. Вторият е 02 Камелия. Малко по-розово. И това е третия, Хибискус. Може би най-класическият от всички. Всъщност този е по-розов от този. Този е червено-розов. Този е най-червен. И трите цвята са много красиви, матови. Ако търсите такава матова визия, определено ще ви свършат много добра работа. Продуктите на Bell Hypoallergenic са
хипоалергични, подходящи са за хора с чувствителна кожа, очи и устни, но са на много достъпни цени и определено предлагат доста добро качество. Така че, ако вие сте фенове на матовите текстури, отскочете до DM, за да разгледате тази матова колекция.